И това е Триалс. Триалс забравя какво, Триалс нещо си. В коментарите ще има как се казва играта. Това е една игра с мотори. Само да ви кажа, преди да снимах този клип, снимах на FIFA 17. Трябва да напиша името тук. Снимах на FIFA 17 и но не се чувах заради играта, макар да я бях намалил звука, а пък и много забиваше. Затова няма да качвам нея. Ако искате само да качвам пак опенинг, харесайте този видеоклип. Дай да видим на тази. Трябва тук да състезавам. Така. Ще вибрирам телефона, не знам дали вие ще чувате вибрацията му. Защото вибрира доста. Играх малко да разбера за какво става въпрос. И доста вибрираше, когато карах. Така. Може след един месец да започна да снимам на F15 на Gunster Vegas, но чак след един месец. Така. Следващия епизод говоря по принципа не на тази игра. Ще бъде на... Вау, как се стрелях. Ще бъде на Майнкрафт. Не съм снимала за нея, защото искам да направим къща, в която да живеем. И събирам в дърво все още. Събрал съм долу-горе, но искам цял стак, а пък не съм събрал. Събрал съм малко по-малко цял стак. Да знаете. Така. Да кажа, че епизодът на Food 17 драфт ще има един път в седмицата. Имам предвид драфчета. А пък Squad Building не знам кога ще има. Market Street, така се казва ралито или нещо подобно. И ще спра за малко на пауза. И така, връщам се. Започна ралито. То не е точно рали, но искам да започнат състезанията, защото така е скучно. Чудя се на каква игра да снимам.
Аз също ще снимам на Minecraft, не само и на този Survival, но и на Dropper. Дори съм изтеглил един. Почна съм го малко. Тези по-лесните, защото по-лесните са скучни. Или само по-лесните. Тук някакво дете на име Мигела. Пак казвам, ако искате пак opening, само пак opening, защото мачовете не стават. Не се чувам. Пак opening. Може без звук дори. Оставете по лайк. Но да знаете, че ще бъде сам пак opening, защото мач няма смисъл. Том не се чува. Напък ако пусна песен, ще ме копирайтнат. Което не е хубаво и няма смисъл. Само ще си губя времето. За стримове, ако знаете как да правя стримове, нищо че на телефон, много ви моля да кажете, защото в стримовете ще можем да снимаме на всички игри. Около 1 час, например, един стрим и на всички игри. Което не е никак зле. Някаква програмка. Един мой приятел ми каза но тя не става. Уж той направил един стрим или аз не намирам правилната. О, ето го и първото ни състезание. И ние паднахме. Този ни мина страшно много. От тази скала аз как да изкача. Мотор ми не е толкова мощен. Неговия, кой знае колко е бил мощен, за да го изкачи толкова бързо. Надявам се да го настигна. Не. Ето го и финиша. Така. Изпълнихме и тази мисия. И така, това беше всичко от мен. Аз бях PerkyBG. Абонирайте се, оставете един лайк и до скоро!